Здравейте, четвъртък, Марибор срещу Ботев Пловдив, реванш от първи квалификационен кръг на турнира Лига Европа. В първата среща 2 на 1 за Ботев Пловдив. Канарите, страхотни поздравления от мен за всички фенове на жълто-черните. Супер много симпатизирам на Ботев и на това, което направиха. Завърнаха се след, не си спомням, повече от 20-тина години, може би 30, на своя стадион в европейски матч. Един от последните двубоя бил някъде средата на 90-те години. Не мога да спомня срещу Севиля, Фенербахче, нещо такова ми се върти в главата. Над 15 000 души супер много се зарадваха при победата на Ботев над един стойностен добър европейски отбор. Така че обаче до тук са се емоциите. Сега предстои много тежко гостуване в Словения. Възможен е за отстраняване този отбор на Марибор, воден от познатия треньор Анте Шимунджа, бивш на Лудогорец. Но за целта Ботев трябва да играе отново добре. Аз ще играя гол-гол, защото смятам, че Ботев, ако иска да отстрани Марибор, е нужно да вкара минимум един гол, а не да крепи резултата от първата среща. Тук гол-гол и смятам, че Ботев ще има шансове да отстрани Марибор. Пожелавам им го от все сърце, стискам палци на Ботев, защото са супер симпатичен отбор. Ако и още някой е българ, че играе в отбора, ще съм още по-доволен, но целта оправдава средствата, както се казва. И вижте новите попълнения. Този нападател е Уджа, вкара гол в първия си матч, личи си, че е играл голям футбол, както се казва. Така че супер симпатии за Ботев, нека да продължат. Пожелавам им го. Здравейте, приятели! Още един интересен матч, реванш от квалификациите в Лига Европа в четвъртък. Тобол срещу Ружом Берок. В първата среща словаците от Ружом Берок спечелиха с категоричното 5 на 2. Макар Тобол да имаше някаква светлина в тунела в един момент да се върне в двубой. Не обичам това клише. Тоест поне да се закачи, да загуби с по-малко попадение, но не стана. И с този резултат 5 на 2 нещата отиват на ясен краен изход, както се казва. Ще играя в този матч да има 2 или 3 гола. На този пазар се избрах. Смятам, че коефициента, само да ви кажа, е над 2, наближава дори 2,10. Смятам, че 2 гола не е никак така. Няма да бъде изненада да бъде вкарани, но повече от 3 едва ли, макар сами да си казвате, що в първия матч с 5 на 2 резултат са си вкарали 7 гола. Да, така е, но смятам тук, че разбира се, подозирам каква ще бъде нагласата и на двата тима. Тобол ще се хвърли в атаки да вкара възможно най-ранния първи гол, след това да върне още един до полувремето, тогава вече става страшно, но това е, както се казва, сценарий супер положителен в полза на Тобол. Но Ружом Берок, прибирайки се или изчаквайки на контратаки, ако не допусне гол през първото полувреме, много, много вероятно е нещата просто да си улегнат и нещата да стигнат до по-малко голове. Надявам се обаче все пак да има минимум 2 гола в матча и максимум 3. Успех! Зира срещу Шериф Тираспол, матч от квалификациите на Лига Европа. Изненадващ резултат в първия матч. Шериф загуби като домакин с 0 на 1, а бяхме свикнали или продължаваме да е така, Шериф да стига до груповата фаза, ако не на Шампионска лига, поне на Лига Европа, защото натрупа огромен опит. Със сигурност вече са станали над 100 матча в последните години, в които Шериф играе по европейските терени и се в груповата фаза на някои от турнирите. Тук обаче греда за Шериф в първата среща 0 на 1. По принцип и двата отбора са пълни с чужденци. Тоест това са тип такива модели, подобни и на българските отбори, които играят в Европа. Например, в Шериф нямаше нито един молдовец в титулярния състав. В резервите имаше тук там някакви молдовци. В Зира имаше 4 азери, което никак не е малко в титулярния състав, но котдиварци и бразилци там си сипват пари в куп от Азербайджан. Няма, едва ли ви изненадва това. Страшно богати са тези клубове, така че хич не се очудвам от резултата, вероятно Зира може и да си поднесе и мини сензацията и да отстрани Шериф, но за реванш аз ще играя хикс 2 и по 3,5 гола, осланяйки се и продължавайки просто това, че според мен Шериф е много по-опитния отбор. Поне това в евротурнирите и опитът никак не е за подценяване, така че тук Шериф бързо трябва да наваксва този гол изоставане и след това да търси начин да елиминира противника. Ще бъде трудно и за това хикс 2 по 3,5, пък да видим.
Здравейте, приятели! Днешната права клонка в четвъртък съм комбинирал два двубоя, само това от Лига Европа. Първият е Пафос срещу Елсборка. Кипърците посрещат шведския тим след загуба 0 на 3. Спомням си какво казах преди първата среща. Бях категоричен, че Елсборка е с класи над кипърския си противник. Това е ясно. Елсборг, според мен, ако не знам кой е съперника следващия кръг, но подозирам, че ще стигне малко по-далечко в Европа, дали в Лига Европа или ще влезе в групите на Лига на конференциите. Елсборг бе на крачка на милиметър, сравни точки, завърши с да стане шампион на Швеция, което никак не е малко. Така че тук гол-гол на реванша все ми се иска Пафос да отпадне от този турнир, но поне да вкара гол. И вторият двубой, Тобол срещу Ружом Берока под 1,5 гола през първото полувреме. Тук смятам, че едва ли ще има 2-3 гола през първата част. Ружом Берок спечели с 5 на 2 първата среща, но тук ще играе под 1,5 гола. Възможно е да има само един гол през първата част, а всичко да бъде решено през втората. Успех!